наградите на Чемпионата на България. Започваме от 10-то място, което също се явява една отличителна награда, както ви в началото. Ще има такава награда, на най-добре представя се нами. Това е Мачто. Мачто ми разпорява на националната права. Специални ваучери. Всички ще получат такива награди от организаторите. 20% отстъпка при пазаруване в Гранд Зеро Аудио за България, което е една чудесна награда. На 9-то място е Ники Желев. Ники Желев ще получи това наградата и да се нареди там до матчето. На 8-то място Любо Иванов. Любо Иванов получава специална награда, тъй като джентълменски отстъпи своето място на Ники Желев. Това е човек, който трябва да аплодираме и който ни служава естествено адмирации. Седмо място Алекс Питерман. Алекс също получава специални ваучери с отстъпки. Шесто място в крайната положение на днес Александър Милатинович. Също ваучери. Бобо Йорданов, пети в крайното класиране. Аплодисменти за него. На четвърто място Петро Данчев, който дава страхотни времена в квалификациите и в полуфиналите. Отстъпи в финала на Петро Данчев, но също чудесно представяне и за него. Стигаме до голямата тройка. На трето място Кирил Недялков. Кирил Недялков, освен предметните награди. Следващия, да. На второ място Ники Иванов. Ники. И големият победител в днешното състезание за наградите на Националния клуб България. За най-много време от 55 секунди 815 хиляди време достигнато в финалния тур на състезанието в петата обиколка. Освен на традиционните купи за първо, второ и трето място, тези, които заеха съответно тези места, има и предметни награди от организаторите на състезанието, страхотни якта, също така и топ-колони, които веднага ще влезат от употреба. Надявам се, разбрахте се ми за ваучерите, които получиха всички до 10-то място. Сега вече вземете снимки и за шампанското естествено. Здраве! Вие той първите отвори шампанското, който бе повиждал в това предвидение. Не случайно оставихме бутилките добре да се затопят. Спремете, първи! И така с тези хубави моменти да възможности състезание за наградите на Националния клуб България. Надявам се скоро отново да бъдем заедно с още по-интересни състезания, с доста така по-сериозни масово. И до нови срещи!